Скъпи приятели, с настоящото видео искам да ви споделя за божественото изцеление в моя живот. През последните 17 години аз страдах от тежка алергия, която се прояви в началото на 2000-та година, месец февруари. Когато се прибирах от работа, над вечер се проявяваха много силни сърбежи в областта на крайниците и по моето тяло се появяваха обриви, наподобяващи на пъпки, жилени от коприва. И веднага след това ние започнахме с моите родители да посещаваме лекари и да виждаме каква е причината за това проявление и за тези сърбежи, които толкова силно ме атакуваха. Направиха ми изследвания и откриха, че съм алергичен към повече от 30 неща, които ме заобикалят. Прах, различни елементи и списъка на храните, които ми трябваше да ям, също бяха около 30. Впоследствие намерихме най-добрия алерголог в нашия град Варна и започнахме да изследваме тази реакция и те да ми изготвят съответната инжекция, която да активира моята имунна система. И тази процедура продължи около година и половина, може би и две. В седмицата 2 пъти ми биеха инжекции, като ми сменяха ръцете, с цел да не се наранява само едната ръка. И след 2 години аз се отчаях, понеже нямаше никакъв ефект това лечение. И просто си пиех лекарствата, пиех кларитин. И така бях около 17 години. Проявлението на алергията, искам да разкажа малко повече за това, е, както ви казах, обрив, който се появява на различни места по тялото, без предупреждение, кожата се зачервява, подува се, сърбежите са много силни, непоносими и отделно от това се получава и много остри пронизващи сърбежи. Като когато човек получава тази алергична реакция, сърбежът е толкова силен, толкова непоносим, че той изпада в нервен срив, просто не може да стои на едно място. Като че ли някой го гони. И имал съм случаи, в които съм се забравил да си купувам лекарствата и се е налагало през нощите да ставам, да се преобличам бързо и да тичам до най-близката денонощна аптека, за да се набавя съответната доза хапче. В противен случай ме очакваше тежка вечер и безсънна вечер. И така 17 години имало случаи, в които сме ходили на гости на нашите родители от страна на съпругата ми, които са в Сливен, и когато се получи същата ситуация с липса на хапчета, се налагаше да обикаляме града и да търсиме, защото нещата ставаха извън контрол. И така през тази година, в месец май, от 4 до 6 май имаше курс за божествено изцеление с участието на служението на Джон Лейк, което служение е продължено от пастир Кари Блейк. И в следствие на 3 дена ние слушахме Божията истина или неподправеното Божие Слово в областта на божествено изцеление. И така в края на този курс, вечерта, беше събота, 6 май, аз си лягам и усещам, че тези симптоми отново се проявяват. И тогава си взех хапчето, не знаех, че е последното ми хапче, и с много голям гняв и несъгласие го вземах това хапче. И продължих да вярвам, че Бог ме изцелява и че аз мога да ходя в божествено здраве. И така през следващите дни аз продължих да изповядвам, че в името на Исус аз съм изцелен. И че Бог е добър, и Бог е истинен, и Бог е верен, и Неговото Слово е истина. И така някъде към четвъртък, 5 дена по-късно, аз се събуждам сутринта, ставам и казвам на моята съпруга: Гале, вече 5 дена не съм си пил хапчета. А това е чудо, понеже човек може да издържа, в моя случай, максимум 2 дена, ден-2 максимум. След това започват мъките. И така вече 3-та седмица аз съм без лекарства, напълно здрав и изцелен в името на Исус. Искам да насърча всеки
вярващ, който има проблеми, да вярва, да бъде човек на вяра и чрез вяра и чрез устояване да наследи Божиите обещания. Бъдете благословени, скъпи приятели! Нека Божията сила бъде с нас, да изцелява нас и тези, които са около нас. В името на Исус. Амин. Бъдете благословени!